През 2024 година новорегистрираната фирма на Велизар Николов от Годеч кандидатства чрез местната инициативна група Берковица Годеч и Драгоман по мярка инвестиции в подкрепа на неземеделски дейности за закупуване и доставка на мини-багер и инспекционна тръба за тръби и канали. Техниката я взех горе-долу за около една година. Като тази една година включва и самия проект, който е направен, кандидатстването, одобрението, взимането на машината. Ползвах консултант, който е да прави проекти към МИГ и той ме насочи как да се случат нещата. С него направихме проекта. Стойността на инвестицията е на обща стойност 93 374 лева. Кандидатствах за мини-багер, който да е с гумени вериги, за да може да минава общо взето навсякъде, по всякакви терени, без да нарушава направените настилки в дворовете, защото по някой път се случват и аварии и трябва да се влезне на трудни места, на тесни места и затова изискването беше да е с гумени вериги, да има около 2,70-2,80 дълбочина на копане, за да може да се отстраняват аварии. Помощ на дейностите, които извършва фирмата на Велизар Николов в ВиК сектора, той кандидатства и закупува инспекционна тръба за тръби и канали, която помага за откриването на даден проблем, когато сме стигнали в изкопа до някаква търба. Прави се дупка, която е с примерно 1 см и с тази камера може да проверим на къде е проблема и да знаем на къде да копаем, за да може да се подмени и трасето и да не се разрушава абсолютно всичко. Чрез реализирането на проекта и закупуването на машините, Велизар Николов от Годеч е убеден, че всеки трябва да опита и кандидатства, за да реализира идеите си. Да, бих препоръчал, стига да им е нужно и да мислят, ако мислят да работят, да кандидатстват. Ако не мислят да работят, няма смисъл. Това е програма, която е за хора, които желаят да работят и искат да се занимават с нещо, независимо в каква сфера.